Какво ще направиш, ако взимаш минимум 1000 лева на ден? Ще пътувам. Ще обиколя целия свят. И повече. Стартови джакпоти от 1,2 милиона лева в 649 и Зодиак. Повече на toto.bg или близкия тото пункт. Господин Генов, първо честита победа. Коментар за матча. Благодаря. Мисля, че стана доста интересен и драматичен матч с непрекъснати обратия в резултата. Искам да поздравя първо нашите футболисти за себераздаването. И това е много ценна победа за нас. Тя е първа победа на отбора на Локомотив. Доволен съм много от всички футболисти. Имахме си шансовете и в първите минути, когато отбора на Локомотив подходи малко по-лежерно. Но просто опита, неувереността и самочувствието така на лишиха малко по-рано ние да открием резултат. Аз се радвам така, че при 1-0 бързо се върнахме в матча. И дори на полувремето казах, че долевия резултат не ги устройва, Локомотив ще тръгнат да атакуват, ще отворят пространство и ние ще използваме нашите възможности. Радвам се, че успяхме. Колеги, ако имате въпроси, ако не, благодаря ви. Благодаря. Благодаря. Успех.